Влизаме на политическия терен заедно с колегите журналисти Юрий Велев от 24 часа и Силвия Великова от Българското национално радио. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Ще стигнем и до протестите, но ми се иска първо да влезем в чисто политическата обстановка, която сякаш изглежда отново динамична с изявленията от днес сутринта на политическите лидери. Визирам Бойко Борисов, който заяви, ГЕРБ не може да пречи да прави повече компромиси, постът външен министър може да провали ротацията. Виждате ли такива наченки вече на провал? Аз мисля, че е дошъл момента пак за леко напрежение, тъй като направи впечатление, че от началото на тази година онази изнервеност, която следяхме в края на миналата година, я нямаше и чак беше подозрително, че толкова са се харесали. Не знам, при положение, че за тази възможност Денков да е външен министър се говори от няколко седмици, защо сега този въпрос стана толкова болезнен за Борисов. Дали покрай този измислен скандал с пътуването до Съединените щати, до Каминката и всякакви профанизиращи по принцип тези посещения, изречения, които чухме, не мога да преценя. Имаше анализатор, не си спомням, някой беше казал, че тези временни напрежения идват в отговор на очакванията на избирателите, все пак да не изглеждат като сглобка, като... Да не изглежда, че се обичат. Да, че се обичат. Така си го обяснявам. Мисля, че нищо фатално. И аз не мисля, че ще има нещо. Господин Велев. И аз мисля, че едва ли биха рискували да тръгнат на предсрочни избори сега, когато предстоят на хоризонта се виждат и европейски избори, където може да стане непредсказуема ситуацията. Тоест, такива резки движения аз го отдавам по-скоро на значението на поста външен министър в сегашната ситуация. Очевидно, положението става международно. Тази част на годината, в която навлизаме след март и 9 месеца, ако сметнем напред, това е до края на годината. Това е времето, в което предстоят европейски избори, формиране на новата власт на, на Европейския съюз, след това избори в Америка, изобщо ключови за света времена. И явно точно тогава е важно да имаш, много, особено важно да имаш външен министър, да не говорим вече за Шенген и другите неща, които се очакват навънка към света за България. На пръв прочит това ми се струва. Изключвате ли обаче варианта парламентарни избори? Прави впечатление една промяна в поведението на ГЕРБ, дори с оглед на поканите, които ежедневно се изпращат за участие на представители на ГЕРБ. Те изключително много минимизираха медийната си изява извън кулоарите. Но тази сутрин имаше в трите големи телевизии представители и то в същата стилистика на говорене. Не може повече така. Аз мисля, че докато не бъдат попълнени регулаторите, никой няма да ходи на избори, защото още една година в конфигуриране на нови власти, нови мнозинства, няма време вече. Така че просто сме в момента в фазата на напрежението. И нищо чудно, в крайна сметка, Мария Габриел да бъде и външен министър, което се е случило. Струва ми се Марин Райков, докато беше министър-председател, беше и външен министър. Mm-hmm. Няма да е някаква голяма драма, въпреки че не е била европейска практика. Поне това, което до тук се е случило, в повечето случаи отстъпват Продължаваме промяната Демократична България. Виждаме, че ГЕРБ иска този път да има по-ГЕРБ профил това правителство с техния мандат, с очевидно силните позиции на тези две места, но не мисля, че ще се стигне до предсрочни избори. Господин Певски не е казал, че е време за тях, така че ще изчакаме да свърши тази фаза. Борисов казва и следното. До този момент има спор с ППДБ само за външния министър. В правителството Габриел пак тя ще трябва да е единственият представител на ГЕРБ като премиер и външен министър. След като те поставят тази червена линия, не виждам как ще се проведе ротацията и да стигнем до някакъв консенсус. И напомни, че външно е единственото министерство на ГЕРБ. До този момент направихме огромен компромис. От първа политическа сила си дадохме мандата, дадохме премиера, дадохме само на ПП министри. Това казва Борисов. Ами, днес сме 7 февруари до 6 март. По-малко един месец. Да. Аз предполагам, че ще чуваме и ще виждаме такива искри все по-често през този месец. Но това е така наместване на сглобката. Но не, това, освен това, никой не ги е карал да си дават мандата. Те преговаряха за правителство. Нали, помним всички, с БСП си Има такъв народ. И се отказаха да правят правителство и дадоха мандата на Продължаваме промяната. Не мога да разбера защо е този драматизъм.
Да не говорим, че вече е публично известно, че нямат само Мария Габриел в правителството, тъй като имаше искания за оставки на някои министри, които не минаха. Така че, наистина, Борисов явно отново иска да си дигне цената. Социологическите проучвания не показват някакво значимо разместване от миналата година по това време, всъщност от април, когато бяха последните парламентарни избори, така че добре, предсрочни избори, какво ще стане? Единствено, може някаква партия около президента да се появи, макар че и няма много време и за това. Така че те нямат интерес да рискуват. Като цял прогноза ви за това, че ще има трусове, но те няма да доведат до счупване на сглобката. Ами, както и до сега. Колко пъти беше аха-аха да се случи, мисля, че те имат интерес от това да поддържат това напрежение около тях, за да изглеждат нещата, че се правят големи отстъпки, за да се обяснява вероятно пред избирателите, че ето в интерес на Шенген, важни избори, еврозона и каквото и да е. Само сетете преди по-малко от седмица каква силна подкрепа получи Асен Василев при толкова голям скандал и от Борисов, и от Пеевски. Ако са искали да свалят правителството, беше много удобен момент. И още нещо, преди да влезем на другата тема за временната комисия по казуса Мартин Божанов. Този протест на земеделците носи ли някакъв заряд? Всъщност този протест е част от протести в цяла Европа на земеделски производители. Но в случая, да, се иска оставката на земеделския министър Кирил Вътев. Някакъв заряд за по-голям взрив на правителството носи ли това недоволство? За мен не. Единството, което ми е странно, че Пеевски не облави разрешаването на кризата. Ако си спомняте, предния път ги събира, вика, обясни, че него не знам защо така върви. Така беше и с енергетиците, да, и с земеделците. Така или иначе, този министър е спряган за смяна. Има недоволни от него. Дали това също е част от този шум, който се вдига, но не мисля, че протеста има потенциал да... Да, Румен Христов, между другото, от СДС, същото в ефира ние заяви, че ако кабинетът е политически, ще предложат министри. Даже и един техен. От министрите ще е в сферата на земеделието. Да. И той имаше такива протести преди няколко месеца и те утихнаха. Там постигна се една договореност. Предполагам, че и сега така ще стане. Добре. Да влезем и в темата с временната комисия за Мартин Божанов. Усмихвам се, защото обикновено такива временни комисии, които се създават в парламента, ефективността им като резултати не е особено пословична. Пеевски даде на Сарафов всички медийни публикации за частния клуб за магистрати на нотариуса. Има едно такова обединение в политическите формации за сформиране на временна комисия. Силвия каза, че все още не се е формирала тази комисия. Да, защото има такъв народ, иска да влезе вътре и изследване на връзките на Продължаваме промяната с Алексей Петров, така че явно сюжета се развива. Да. Замислям се, защо в крайна сметка сега разследването на антикорупционния фонд, където се така осветлява образа на Божанов, по-късно разстрелян преди няколко дни в София, а след това разследване нищо. Сега какво да очакваме? Нищо. Вижте, преди разследването на антикорупционния фонд, което безспорно е много важно, съдия Владислава Цариградска говори в председателската колегия на Висшия съдебен съвет. Въз основа на това, което каза тя там, една междуведомствена комисия, в която влизат представители на всички институции, включително и МВР, реши, че тя е толкова застрашена, че трябва да бъде пазена в продължение на 6 месеца. Аз не знам какъв по-сериозен сигнал към МВР, че има проблем, може да бъде това. Нищо подобно не се случва никъде. Нещо променило ли се от тогава към днешна дата, за да очакваме някакви резултати? Ами, за мен единствената промяна, и Юрий да каже какво мисли, е, че тези, които тогава сигурно са участвали в замитането на скандалите, сега предлагат да бъде направена комисия. Нищо повече. Това е било 2020 година, когато управляваше ГЕРБ, когато ДПС се смяташе, че е неофициален партньор. Сега ето ти казваш, защо Пеевски праща сега разследването на антикорупционния фонд? Той е на 2 години и половина. Защо сега го праща? Господин Велев? Силвия е много повеща в този ресор от мене, но това, което аз виждам, е, че става дума очевидно за разстреляния човек от 2006 година имал криминални регистрации. То от преди 20 години, Гора Крумова, от 20 години в репортажите си го отразявала. Той е от тази тъжен списък на хора, които, ако имахме правосъдие, щеше да е жив. Да.
това е тъжният, този тъжен списък в България от 20-30 години насам. Правосъдието, нали, изчистването на тази сенчеста част, на хората, които действат очевидно в полусенките и оперират някакви мрежи на влияние, какъвто изглежда, че е случая, беше самата причина да се сформира това сегашното мнозинство. Нали, за да има мнозинство за конституция, за промени в съдебния закон и така нататък. Тоест, тук е ключово важно наистина да видим някакви промени, да не продължим да си говорим този тъжен и вече патетичен разговор за пореден път. Кога и как да променим тая съдебна система, така че да няма такива сенчести фигури в нея. Друго се сетих, между другото, докато говори Юри, и то е за изявлението на Атанас Славов в Здравей България от преди ден 2, че всъщност на най-високо ниво на практика е вървяла комуникацията между въпросния Божанов и магистрати. Същевременно, главен прокурор, кога ще имаме? До есента, доколкото разбрах от думите, до края няма да имаме. Може би до края на годината, по сметките, които следват за промяна на закона, избор на нов прокурорски съвет и избор на нов главен прокурор. Ма това какво значение има? Ето това питам. Има ли някакво значение? Няма никакво промените значение, в защото вижте, всички тези делата, неща, с които се е занимавал нотариуса, не са от тези, които ние следим. Те не са публични дела. Това са обикновените дела на нашите възрастни или болни съграждани, които са били измамени, и това е станало, както разбрахме от това осветяване, което направи съдия Цариградска, със страхуване. Тя не се е оплашила. Не си е направила отвод. Но ние нямаме гаранция колко съдии са си направили отвод или колко, които не са си направили отвод, са били плашени. А ще разберем ли, според теб, някога? Ами ако почнат да говорят... лидери, които се твърди, че имат връзки с... Ако почнат да говорят магистратите, мисля, че ще разберем. Защото ние сега постфактум разбираме, че и двама прокурори били с охрана, защото били заплашвани от него. Чудесно, кажете го. Вижте, съдебната система също трябва да поиска да се реформира и да се промени. Хората са съдебната система. А има ли такава нагласа според теб? Ами аз не забелязвам. Ако щете, вие чухте ли в тези няколко дни някои от организациите, прокурорска, съдийска, да излезе с позиция, с декларация, да каже нещо, да настоява за нещо? Аз не. А това какво е? Апатия или страх? Ами мисля, 20 години реформа доведе до това. Конформистко поведение. Дано поне като правораздават да не го правят по този начин. Финални думи, господин Велев, и от вас? Интересното е, че тия дни България излезе напред в една класация на възприятие за корупцията. Две места или колко бяха? Да, две места нагоре. Дори сме преди Гърция по-малко корумпирани. И след това... Съжалявам се, ироничната реакция. Това, което се случва сега в момента, сякаш е своеобразен отговор на тая класация. Тя е по възприятие за корупция. Не знам дали и доколко може да си има доверие на такива неща. Благодаря ви. Благодаря ви за този анализ. Ще се видим отново. Надявам се наистина да получим и повече яснота с течение на времето по този случай и за връзките на Мартин Божанов. Един път с магистрати, втори път обаче с политически лица, политически лидери, каза Бойко Станкушев. Две имена бяха казани. Един бивш главен прокурор и един лидер на парламентарна група. Да. Така че надявам се да имаме наистина повече детайли по темата. Вече не обаче от колеги журналисти, а от тези, които би следвало да разследват и да постановяват присъди на по-късен етап. А сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и продължаваме напред с останалите теми. Останете с нас до 12.